Стейтън Айлънд пострада най-тежко от стихията и даде най-много човешки жертви. Вече няколко дни след бедствието местните се чувстват предадени и изоставени. Всичко може да се замени, освен хората. Не мога да си взема ново семейство. Затова съм отчаяна и имам нужда от помощ. Няма къде да отида. Нищо не ми остана. Само да напълня резервоара на колата и изчезвам. Този град не ме обича. Живях тук 27 години, а океанът ми взе всичко за един ден. Сега спя на улицата. Целият град тъне в разруха. Разхвърляните като детски играчки лодки по дворовете и къщите на хората стоят като зловещи паметници на бедствието Санди. Заради мащабите на разрушенията, властите не могат да смогнат с помощта. Приоритет са доставките на гориво. Искам да помогна на хората, но няма гориво за всички. Работя без почивка, нямам време дори да закуся. Пред колонката съм вече 15-ти час на крак. Американското правителство нареди на Министерството на отбраната да набави 45 милиона литра бензин и 38 милиона литра дизел, които да разпредели в засегнатите райони. Междувременно кметът на Ню-Йорк отмени годишния маратон в града заради щетите от Санди. Решението е взето след като се увеличиха критиките, че сега не е подходящо време за провеждане на голямо спортно състезание.